Днес ще приготвя точена баница с праслук. За целта са ми необходими само тези няколко продукта. Брашно за баница, хладка вода, няколко лъжици олио и сол. И разбира се, праслук. Трябва да е много меко. Така оформеното тесто се оставя за около 30-40 минути на стайна температура. Колкото е по-топло в стаята, толкова по-добре, за да се отпусне и за да може да се разточва лесно и да станат много тънки корите.